Здравейте! Днес, след хубавия дъжд, който падна снощи, края на юли, реших да ви покажа моите домати, какви са, в какво състояние са. Някои съм си ги определила за вадене на семи. Това са моите доматки, да се разходим малко из скалната градина. Това е сърцевидното. Ето и тук, макар и съхнали листата, пожълтели, ядем домати. Това е сърцевидното, това също, но я да го пипна. Трябва му още малко, така няколко дена. Значи, когато вадя доматито, семето за домати, гледам хубаво да е озрял. И после ще направя едно клипче специално как вадя домати, да ви покажа по моя начин. Това са доматките, има и нагоре вързало малко. Ето и тук има завръз, ама ще видим дали ще го задържи. Да мина и от другата страна да ви покажа. Този ред ми е от маргиното. Тук. Ето този домат съм го набелязала, но му трябва още 2-3 дена, може би повечко. Хубаво да озрее. И тогава го вадя. Иначе по-дребните си ги вадим. И салата ядем. До сега някъде към 2 кг домати на ден ядем. 2 души. Хапваме се. Аз много обичам домати. Много. И зимата. Буркани ям. Отварям и ям. Ето и тук имам. Даже някои са завързвани. Тук трябва да ги вържа. Ето вижте тук как е навързало. Тук долу също. Има. Не е съвсем без, но друга година много повече има. Миналата година имаше много повече. Това е жълтото цветенце, което ви казах. Започна да се отваря, да цъфти. Тук също имам от него. Тук покрай доматите го поливам. Като поливам доматите и пипера, ги поливам и тях. Ето моите чушлета тук, моите пипери. Ето тук даже почна жълтия да зрее. Тук имам друг жълт, който може би ще го оставя за семи. Ето. Имате предвид, че съм брала от него. И тук нагоре също има. Да ви покажа чушлетата. Пипера. Пипера за пекане. А тос. Жълтия. Ето тук имам и козия рог. Съм го оставила също за семе. Ето тук. Доста навърза. И късам аз. Късам, правих си една много моя любима манджа. Чушкина манджа. С чушки, домати, лук, морковчета. Сега ще мина от другата страна да ви покажа. Ето го козирога. Даже му сложих пръчка, защото беше налягал. И тук ето имам и миризливки, които трябва да се трепат. Доста миризливки имам. Тук на този корен. Да. От дребните минавам и ги мачкам. Ето. Миризливки дребни. Те са се излюпили скоро. Аз си гледам по краставиците, но и по пипера трябва да почна да гледам. Ето хубаво, че додах тук насам. Тук на този жълтия няма.
тук са ми лютите чушлета. И те много раждат. Много раждат. Вижте колко нагоре има по върховете. Правя пукани люти чушлета. Моя мъж много ги харесва така. Леко пукнати. Това е, че дават доста. Особено като почнат дъждовете септември месец до късна есен има чушлета. Макар и върхарчета после, но има. Ето и тук. Вижте и ябълката. Вижте и ябълката колко е отрупана. Ето и другите чушки. Имам оранжеви и червени. Едните, аз съм ги смесила. Тук са май червените. Ето там също червени, тук май са оранжевите. Ето имам тагетис тук. Хубавият босилек къдравия. Оставих малко за семенци тук да събера. Много ми харесва този къдравия босилек. Тук е албенката. Албенга. Сърцето на албенга. От него първо късам. Най-много късам от него. Началото той рано зрее. Тук лихата ми е смесена. Ето имам и от сърцевидното тук. И този съм го оставила за семе. Който е хубав, не на петна. Го оставям хубаво да се изхраня. И от тук съм късала. Тук също е от сърцевидното. А ягодите предната вечер ги полях. И то взе пък, че снощи заваля. Нищо. Повече да ги напои. Да. Ето тук доматките. Тук имам и оранжев. Аз преди 2-3 дена скъсах и извадих семе от него. Хубав е плътен, аз го харесвам. Така като асортимент да има. Това е и моя хилав пътладжан. Тази година не ме харесва. Миналата година беше пак бял, но по-хубав, по-удължен. Така, този е като тумбест. Ето там имам пак козирог. Тук имам пеперче. Тук се засях преди няколко дена. Ви споменах, че ще нарътя краставички. Ето вижте как са. Отдолу краставичките. За малко по-късно. Ето и тук съм сложила тая решетка мимето да не идва да ми рови. И това зеленото да не ги пърли много. И в другата лиха, където гърха беше, и там се засях. А тук засях и магданос. Колко пъти сея магданос и се няма и няма. Тук преди няколко дена, като излеза, ще ви кажа начина, по който го насях. Предварително го накиснах за няколко часа във вода да набъбне. И като го насях, сложих отгоре канела. Ръснах и така мравките не отидаха. Ще видя, ще го наблюдавам. Тук до 1 седмица трябва да излезе. Ето ги моите козирози. Тази съм оставила за семе тук. Този корен роди 5-6. И така нисък. Не върви много, но ще скъсам тези, за да тръгне малко нагоре. Тук също имам пак и люти чушлета, които ми бяха останали. А сега ще отидем
на другите лихелтатък от среща, където са другите домати. Тук са и другите домати. Тук трябва да се върже. Това, че е паднало. Латинката премина вече. И тук пак имам сърцевидно. Аз много харесвам той сърцевидното. Тук имам оранжево. Ето и тук мерезливка. Тя с мерезливки. Много обичам сърцевидното. Вкусно ми е с тънка ципа. Ето вижте и този. Как дава по 3, по 4. Интересно. Не само сърцевидно, ами и в самия при ражда и кръгъл. Не само сърцевиден. Там, където имам, ще ви покажа. Тук е уж белия ми домат. Той пожълтя. Омекнал е вече. Трябва да се извадя семи. Тук имам някакво розово. Тук е пак сърцевидното. Черетата. Вижте и черетата. Какви са. Тази година са хилави, но пак късами. Доста раждат. Аз не го колтуча. Има непрекъснато се минавам и се късам. Като сливки си ги ям. И при него съм оставила да се взема семи. Тук краставичката, крокодилката. Вижте колко високи станаха. Ето тук има. Горе там също е вързала. Къде имаше и тук? Ето и тук има. Този корен е на земята. А там, където е леко увехнало, там е в варела. През деня увяхва. Сутрин и вечер е свеж. Да ви покажа и саксиното чери, което беше в саксията. Колко много е родило. Навързало е. И от него късам. А ето краставичките как малко живнаха. Тук е соето. Натори ги, макар и кривички, пак народиха. Тук завръз. Кривичък е хилав. Тук имам краставички. Тук пак кривички са. Дребнички са. Но ето тук има завръз. Ето и тук има. Тук малко жълте. Пак ще им сложа от кокошата. Коприва и кокоша имам. Тук са и другите домати в горния край. И тук имам сърцевидно пак. Сега дъждеца малко ще ги освежи. Ето и тук имам сърцевидно. Тук е чушка домат. Ето тук съм оставила за семи този да озрее хубаво. Ето и тук пак имам. Ето нагоре има завръз. Първите два не бяха както трябва. Дано горе малко да завърже. Ето тук също имам сърцевидно. Не,
Това е на марга. Това е така, кръгличкото на марга и той е за семе. И него съм го белязала за семе. Тук пак имам оранжево. Много интересен. Този двоен домат. Вижте го как е. Аз се извадих. От един домат ми стига от оранжевото. Ето. И то ражда повече и не е много капризно, като сърцето на албенка. Това е сърцевидното от този корен. Ето и тук има. Там от среща ще мина. Тук също има сърцевиден. Вижте го какъв е голям. Опа! Айде ще го вземем за салата на обяд. Вижте каква форма. Много интересна форма. Леко сплескан. Хубави са, сочни са доматите. Не са сухи. Тук пак имам. Това е на албенка. Корен е на албенка. Сърцето, вижте как се ражда и не го хваща така върховото гриене, кафявото. Това е пак на марга. Домата. Тук е сърцевиден. Тук лихата ми е смесена. Тук е на марга. Ето тук на марга още един съм оставила, голям. Той е почти мекичък. След 2-3 дена ще ви направя клипче как вадя семето. И тук са сърцето на албенка. Тук са другите. В другата лиха. Ето и тук имам навързало нагоре. Там имам розов. И от него ще се извадя, но няма озрял. Там също има. Тук също съм оставила един розов. Ще видя, ако е хубав. От него ще извадя, ако не, по-късно, които озреят. Тук също има. Тук са на марга. Ето вижте как е навързал нагоре. Ето. Миналата година тук на марга бяха много, много големи. Има и тук-там има по някакъв едър голям, обаче не е както даже тук имам един и развален. Трябва да го махна. Ето вижте как вързва и нагоре. Вижте. Вижте така. Ето и тук е вързало. Завързало. Дано да има. Ето тук има 2 домата. Те ще наедреят сега. Ето и тук има, който съм го оставила също за семе. Тук ми е и другото чери. Той е под бадема по-на сянка така. И съм се определила и тук да се извадя тези по-едричките черенца. Като озреят хубаво, тях ще се извадя. Тук са до смокинята, по-на сянка. Ето и там има навързало. Тук са и сърцевидни пак. Ето тук нагоре има вързало, тук пак доматче. Има доматки. Тук е сърцето на албенка. Ето съм оставила тук един хубав, голям домат да озрее. Да се извадя семи. Ние доста късахме от тук. От първата лиха и от тази доста късахме. Ето пак на албенка. Тук има на кошничките.
Тук от този розовия, който искам да се събере семи, той няма ниско долу, обаче ще видим. Ето и тук. Това е пак розов трябва да е. Да, ето. Тук има един, който е хубав, голям. И тук е розов. По 3 корена са тук. 3 корена от единия сорт, 3 корена от други. Така съм ги съдила. Ето. Макар и жълти листата, нагоре са зелени. Така, тая година така. Тези 2-3 корена са оранжев. Ето тук. И този е оранжев. А ето го нашия котарак. Пиша. Какво правиш, моето момче тук? На сенчица. Как се протяга? Пиша. Какво стана, моето момче? Да, мамо, да. Няма да тъмнюхам. Няма. Няма, че ти си особен. Но тук вижте как има прегор този домат. Хем има зелено, но въпреки той пак. Тук са гъсто насъдените домати и то най-различни сортови. Тук е маргино, тук има малбенга, тук е розово. И те родиха. Ще има да скъсаме. Ето и тук. Тук на една моя комшийка, където ми дадаха, почна да се избистря. Ще го видим какъв е хубав ли ще е. И ако е хубав, ще се извадя семи. Ето и тук има. Той леко жълтее, да не е жълт някакъв. Ще го видим. И тук вижте тези високите домати, които, ето вижте къде са родили. По високото. Ето и там има доста завързване. И това са по-късните сортове тук. Сложила съм им зелено, да не пърли долу корените. Ето и тук. Навързаха. Ето има пак. Има завръз. И тук има. И те са смесени тук. Ето този на албенка. Той се познава албенката. Е леко като круша. Някъде е по-удължен. Той се познава. И те скъсните, които насъдих, и те завързаха. Тук нагоре не виждам завръз. Ето тук има. Няма, паднал е тук нагоре. Ето. Вижте как е паднал. Тук има. Тук по-горе има на цветове. А тук се оказа, че е чери. Да, тези 2 корена са черита. По листата се личат. А сега ще ви покажа и краставичките. Доста е кално. И тук съм сложила тези решетки. Мимето да ни рови. А тук. Да. Тук са японска обикновена гергана съм насъдила. Тук вижте пък какво е станало. Трябва да го махна. Тук с нощи, защото в началото почна с едър дъжд такъв. Аз даже се очудих. Помислих, че ще има градушка. Вижте как го е набил. Коренчето трябва да ги изправя. Да, вижте. Просто ги е набил в почвата. И тук ни излезе. Бяха се нарутили. Имаха кълнови. И аз ги насъдих. Каквото стане. Тук са по-на сянка, оттатък са малко по-на слънце, но тези трябва обязателно
така с едни пръчки да ги подпра. Тук пак да сложим това. Това са доматите в западния край до другата бочка. И ето последно ще завършим с тези краставички, които са тук. Ето я. Родила е горе. Една от седмица скъсахме. Тя е доста голяма и права. И та се по-права. Като ги наторя с кокошата и копривата, се изправят. Почват, после иначе почват да се кривят. И тук има една кривичка и нея. Ами това е моята градина в края на юли. Има завързвани доматки, които са увиснали. Перите, тук ги подпряха с тези обръчи, защото бяха налягали. Ими това е. Като озреят доматите, които са завадени, този големия сърцевидния, този, там е, той има, вижте как е. Този, пак е, аз ще го скъсам дори. Ето вижте как е. Виждате ли? Тук е засушено. Не знам защо така. Може би пак недостиг на нещо. Така, то са заядени. А хубавите, които са гладки, изхранени добре, тях ще вадим за семе. Ето тук имам розов. Тук е розовото сърце. Обаче той е малко капризен. Това е розовото сърце. Вижте, ражда, но и друга година не ми е давало така много, докато моето сърце, обикновеното, което аз съм се вадила на времето преди години, то е хубаво такова, като оно и дето и падна. Ами това е от мен, като реша да направя клипче за ваденето на семе. Ще ви го направя тук, трудно се минава. Да завършим пак с моето цвети, което почна да цъфти. Това е от Стара Загора на моята майка цвети. И тук напълних района с него. Защото е много трайно, не е капризно и много цъфти. Много цъфти. Ще ви направя клипчи за него, като цъфни. До скоро!